Представям ви най-новото издание на Полиграфически терминологичен речник. Негови автори са Васил Станев и Стефан Славчев. Произведено е с твърди корици, концево шиене и заоблен гръб. За гърба на корицата е използвана термочувствителна кожа с приложено преге, облагородено с обемен лак и сребро и използван антискреч ламинат. В речника може да намерите над 8500 термина, а повечето от тях с аналози на английски език. Изданието е изключително подходящо за печатници, рекламни агенции и фирми, свързани с печата. Също така може да послужи като справочник, за обучение, за унифициране на терминологията или за подарък, естествено.